Наистина попитах всички депутати дали някога са крали. Добре де, половината на всички, но пък хванах един, който е като за всички. Дали сте крали някога? По-голямата част от това видео е снимана януари месец и може би наистина щях да попитам всички, ако не ми бяха написали предупреждение, според което могат да ме вкарат в затвора, ако пак отида пред парламента и питам депутатите дали са крали. Извинявам се, ако на някой съм объркал името, има няколко, на които не съм написал имената, защото не ги разпознах. Това е положението. Преди да видите какво отговори Делян Певски обаче, напомням ви да се абонирате за канала, за да стигнем 300 000 до края на годината, да станете мембари на канала или да подкрепите творчеството ми чрез бутона Super Thanks. Приятно гледане! Всички казват, че депутатите крадат. Ама някой питал ли ги е дали някога са крали нещо през живота си? Аз дойдох да го направя за вас. Депутат ли сте? Народен представител. Народен представител. Да. Крали ли сте някога? Не. Никога нищо? Не, аз съм лекар. Лекарите не крадат? Аз не крада. Като дете? Нямам такъв спор. Крали ли сте някога? Никога през живота си. Аз съм от Има такъв народ. Нашата политика е никога не пипай обществени средства. А като по-малък? Като по-малък? Преди да станете депутат. А вие мислите, че това е една мой навик, така ли? Не, питам просто. Не, не съм. Крали ли сте някога? Не. Никога нищо? Не, да. А вие? Крали ли сте някога? Задължение на... А крали ли сте някога? Не, никога не съм си позволявал. Честни хора, бе. Простичък въпрос, крали ли сте някога? Да или не? Нямаше ново време на идване. Набързо само. Той прост въпрос. Дали сте крали някога нещо? Вие? Дали сте крали вие, нещо? А вие? Аз да. Вие? А, няма да кажете. Добре. А вие? Да ви попитам. От YouTube. Да ви попитам дали сте крали някога. От YouTube? Да. Не съм крал. Никога през живота ви? Не. Крали ли сте някога? Не, благодаря. Не, благодаря, аз не предлагам, аз питам. Не сте крали никога. Глупости, моля се. Никога през живота си, нищо не сте крали. Не. Браво, страхотно. Никога не съм открадвала нищо през живота. Страхотно. Никога. Аз лично не. Нито един не е крал човек. Даже и на бригада за череш не съм крал. Как да съм крал? Кой да съм крал? Дали сте присвоявали чужда собственост? Не, не. Дори и като по-малък? Е, като по-малък, какво да сме такова ли? Не, не мога се сета, бяхме големи... Е, не мога да кажа гаменчета, ама... Крали ли сте нещо някога? Не, никога. Никога, през живота си нищо? Да. Крали ли сте вие нещо някога? Не. Никога нищо, цял живот? Не си спомням. Фен съм. Разрешете да ви стисна ръката. Добре. Следи всичко. Мерси, чао. Никога. Нищо. Аз съм университетски преподавател, няма какво да крада. Като по-млад, като дете, тинейджър. Не. Какво се оплакат, че депутатите били крадливи, бе? Не. Никога през живота си. Това не съм правил никога, да. Като по-млад, крали, като дете. Аз съм крал едно време дъвки, такива работи съм взимал. Сега дъвки... Е, аз вече съм по-възрастен от вас, може би. Да. Може някоя дъвка да съм откраднал, но не обичам. Народен представител ли сте? Вие от къде сте? От YouTube. Да. Крали ли сте някога нещо? А, не, не съм. Никога нищо през живота си? Дете дъвки, е такива работа. Да. Не. Що за въпрос? Никога нищо? Не. Като по-млад? Нещо, дъвчица, това, това. Не съм крал, моля ви се. Да. Добре, питам само, моля ви се. Лесен въпрос. Крали ли сте някога нещо? Когато и да било през живота ви, дали сте крали нещо? Не ви харесва въпроса, смятате, че е несериозен. Що така ни отговаря Чичо ти Гечев? Питаме ги дали са крали някога. Е, как да не? Крали ли сте някога нещо през живота си? Смятам да отговарям на такива безумни. Защо? С кое е безумното? А дай или не? Не, не пожелам, разбира се, че не. Разбира се, добре, благодаря ви, това е страхотно. Крали ли сте някога нещо? Не. Никога през живота ви? Да. Като по-млад? Възрастен съм, вече мога ли да си спомням детство? Не, не съм. Това е несериозно. Е, как ще е несериозно? Разбира се, че не. Дори и като по-млада? Като не. Дете? Не. Не. Никога през живота ви? Може би като 2-3 годиша някоя сладкиш. Не. Никога през живота ви, като по-млад. Като по-млад, като малко по-голям. Моля? Дали сте крали някога? Не. Нищо. Никога.
Отново да ви питам, може да сте се присетили за нещо така незначително, което да сте крали докато бяхте вътре? Няма такова нещо. Никога нищо? Никога нищо, все така. Да. Ами добре, много хубаво. А мислите ли тия години да остане така, които сте в парламента? Не разбирам въпроса. Дали мислите да откраднете нещо в следващите години? Никога нищо, извинявайте, но това престъпление. Крали ли сте някога нещо, да ви попитам? Не, никога. Защо? Просто ми е интересно дали имат честни депутати, защото казват, че били крадливи, аз не вярвам. И реших да попитам. Нямам сведения за крадливи, чуваме го само да. Телевизията. Ами аз мисля, че не е така, защото никога не е крал нищо тук. Така казват. Аз им вярвам. Здравейте, господин народен представител. Крали ли сте някога нещо? Мисля, че бъркате, не съм от тази партия. От коя сте вие, само извиня? Продължаваме промяната. Не сте крали никога, не. Дори като по-млад. Никога. Честни хора, бе. Не, никога не съм си позволявала. Моето семейство са с много добри ценности, аз много ги уважавам. И благодаря, че са ми дали това. Крали ли сте някога нещо? Никога. И като по-млад? Никога. Супер. Радвам се, защото само честни хора в парламента. Ми да се надяваме, вижте, дали в това е смисъла. Да, хората поискаха промяна, трябва да задаваме добрия тон. Да. 12 години други крадоха. Да. Сега трябва да даваме добрия пример. Да, но да спрат вече да говорят, че се краде. Само и вас да ви питам, извиняйте, крали ли сте някога нещо? Не, не съм крал. А вие, господине, дали сте крали? А, не. Не, никога. Разбира се, че не, а вие? Аз да. Окей, значи като познавате темата. Като по-млада? Разбира се, че не. Супер, браво. Къде ви хръмна въобще този момент? Ви, не знам и аз, случайно попаднах тук. Крали ли сте някога нещо, искам да ви питам? Не. Никога. А вие, господин? Сърцето на жена ми. А вие, госпожо? Не, никога и се гордея много с това. Крали ли сте някога нещо? Не, аз не предлагам. Питам дали сте крали. Няма да кажете. Добре. Просто този въпрос не заслужава никакъв отговор. Да, вие крали ли сте? Аз съм да, аз съм крал. Аз не съм. Вафлички, дъвчици, такива работи. Дори такива работи. Супер. А вие, господине, крали ли сте някога нещо? Не съм. Никога нищо пред живота ви. Дори джанки. Да. Ей, това е, бе. О, какъв въпрос. Дълга ли е темата? Ще изгоряват? Да, като дете. А, като дете. Имате ли толкова деца? Добре. А вие, господин, крали ли сте някога нещо? Извинявайте, че така направя, ама... Не ви разбрах само, ако може да кажете да. Не, съм. Никога през живота си? Никога, не. Ей, това е много похвално. Дори като дете нещо, джанка да сте дръпнали от някъде, от някой двор. Не. Какво? Дали сте крали нещо някога? Не, разбира се. Що да се разбира? Ще случи не съм. Като дете може нещо да... Нямам това спомени. Вафличка, дъвчици, това ма. Нямам спомени, не съм никога вафлички. Супер, само така. Дали сте крали някога нещо? Много аз не съжалявам, дали сте крали някога нещо? Много бързам. Ами да, само с да или не ме устройва. Сега имате повече време сигурно. Той е прост въпрос. Съжалявам, излязох за една минута. Да, дали сте крали някога ми е въпрос? Е, защо така не искате да ми отговорите? Наистина много бързам. Е, да или не просто, какъв е проблема? Може като малък нещо да сте дръпнали някой вафличка нещо, това онова. Да? Не? Какво ще отговорите? Кажете да, какъв е проблема? Защо така ме игнорирате? Господине, моля ви се, обиждате ме по този начин. Имате ли сега повече време да ми отговорите? Ще ви сложат скоба, нали? Лоша, чакай да видим сега как се оправи един депутат с скоба. Може ли? За малко. Е, добре, добре. Ще може ли сега да ми отговорите на въпроса? Дали сте... Чакай да видим дали ще уредят безплатно паркиране. Не, от нас на лъчка не може да се предоби на паркомат. Добре, благодаря ви, довиждане. Няма ли да ме удостоите с отговор? Вижте колко съм упорит. То е прост въпрос, дали някога сте крали. Голямо удоволствие бих да удостоверил така с отговор на всякакви въпроси. Проблемът е, че в момента тече парламентарен контрол. Моето място е в парламентарната зала.
трябва да се справя и с въпроса с паркирането, тъй като изтекоха 20 месеца и нямам право да остана повече тук. Така че, искрено съжалявам, ако имате възможност да изчакате до края на парламентарния контрол... Въпросът е просто дали някога сте крали, да или не, какво толкова има? Какво става, паркирахме ли колата този път? Искате да кажете... Искате да кажете, че народните дела са по-маловажни от една скоба? Ей, не ме харесвате и това е, значи. В този случай ще ви помоля извън зоната за сигурност да си правите репортажите, тъй като възпрепятстваме входа. По какъв начин възпрепятстваме входа? Притесняваме народните представители. Да, може да се задават извън зоната за сигурност въпросите. Ние просто ги питаме дали някога са крали. Какво може да ги притесне и това? Крали ли сте някога нещо? Никога. Дъвчица? Дрешка, гримче от мола? Не? Не, честно казано. Дори като по-млад? И като по-млад, и като дете не съм. Крали ли сте някога нещо в живота си? Вижте какво, аз не съм крал, но съм принц на светлината и съм дошъл да освободя тая държава от крали Марко, пардон, кради Марко. И това трябва да се чуе от българския народ, благодаря ви. А вие, значи, не сте крал, принц сте? Не. Супер. Крали ли сте някога да, нещо? Да, само женски сърца съм крал, това е промяната. Така. Да няма кражба на държавни средства, да няма гадна гнусна корупция, само любов и хубави чувства. Само любовници в парламента, любов с други думи. Любов и хубави чувства, казах, не любовници. А, защото много крадат женски сърца от вашата партия, май. Така се оказва. Ей, това е. Готини от другите. Крали ли сте някога нещо? Естествено, че няма да крадам. Естествено, що да е естествено? И такът ми е направо. Добре, а вие, господине, крали ли сте някога? Не, разбира се. А, добре. Не. Никога през живота си. Нещо вафличка това, нова. Може да му се ходи до туалетната. Никога нищо. Никога през целия си живот и като по-млад. Само така, само така. Не, не ми се налагало да... С честен труд човек може да живее достатъчно. А като по-млад, като дете нещо на другарче да сте взимали дъвчица? Много ще реши от дърветата да сме. Крали ли сте някога нещо? Не, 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 не. В никакъв случай не. Като по-млад? Моля ви се. Не. Никога през живота си. Каквото и да било. Аз съм бил частния бизнес до сега, така че... А като детенце нещо да сте вафличка, сокче, това мама? Това не се спомням даже. Смеш? Не, не коментирам. Е, що? Не искате да си признаете ли, или? Не, не, не съм. Не кажете си какво, аз съм крал. Човешко си е. А крали ли сте, да или не? Не. Никога? Не, никога. Супер. Аз ли? Ами вие ми, да. Не. Никога нищо. Крали ли сте някога, да ви попитам? Не, разбира се. Никога нищо през живота не. Си? Абсолютно никога. Да. Чекай, депутатче! Благодаря ви, много приятно събота ми. А ще ми отговорите ли на въпрос? Не. Добър ден, вие народен представител ли сте? Не съм. А, добре, не че съм. Сте добре маскирани и не може да ви познаем, иначе всичките ги знаем. Дали сте крали някога нещо? Пъти. Може да сте се сетили за това. Не съм. Не да кажеш да съм забравил кого съм питал и кого не. Да. За кого са подаръците да попитаме? За... Кого са подаръците? Ами, не знам. За нашите симпатизанти. Вие сте народен представител, нали? Народен така? Представител съм. Крали ли сте някого? Череш съм крал, да. Други неща? Нищо друго, добре. Само череш. Само така. Крали ли сте някога нещо? Да, откраднах жена ми. Това е добра кражба. От други случвали ли са не, ли се? Само това. Други жени? Други жени не. Здравейте, вас не съм ви питал един въпрос. Дали сте крали някога? Няма. Моля? Си не си, бързам. Да или не? Бързам, бързам. Е, даден с да или не, аз... Той е простичък въпрос. Защо не искате да отговорите на този толкова лесен въпрос? Моля? Ама... Не или да? Що не казвате? Не е ли важно депутатите да разберем дали са крали или не? Дали сте крали някога? А, не, не знаете. Ще отговорите ли? Дали сте крали някога, питам всички народни представители. Що не искате да кажете?
кажа. Моля? А няма ли да отговорите на този въпрос? Крали ли сте някога, да ви попитам? Защо така никой не отговаря на този въпрос? Народен представител ли сте, да ви попитам? На този въпрос може ли да ми отговорите? Моля? А? Народен представител ли сте? Моля, не ме представител. Ама народен представител ли сте, питам? Официалния сайт на Народното събрание се посочва. Тоест, да, вие не знаете дали сте народен представител или не сте. Просто не желая да го говоря. Защо? Моля ви, не ме притеснявайте. Ма не ви притеснявам, питам дали сте народен представител и дали сте крали някога. А от коя партия сте? Не, естествено, че не. Може като малък нещо. Не, не съм. Нещо да. Такова ми е възпитанието, не. Не ми се е случвало. Нещо пари за компютрите да сте взимали. Категорично не. Добре, като депутат. Като депутат не. Не ми е това работа. Много благодаря. Но топла теза, какво беше за топъл изказ? Искате да ни корумпирате малко по малко. Не, дали стопа има закона. Нищо, и на корупция ще се подадем, няма проблем. Крали ли сте някога? Не, никога. Дори бомбони. Като по-малка. Бомбони. А, бомбони, да може, добре. Здравейте, госпожо народен представител. Ех, за малко. Министър? Министър ли сте? Кога? Другите колеги ми казаха, че питате този въпрос. Много интересно, че не мога да се сетя за подобна ситуация. Така че опитах се дори да ви да се подготвя за вашата среща, но не се сещам. Питахте се да се напънете нещо да сте крали. Нещо да ви кажа интересно, няма. Да стана известна, но не се получи. Ами някои отговориха женски сърца, вие може мъжки сърца да сте откраднали. Не мисля, че се крадат. Добре, благодаря ви, хубаво лека ден. Крали ли сте някога? Нямам спомен да съм крал. А като малък, да речем, нещо може да ви подсетя. Я... Джанки нещо, черешки. А мислите да не крадете, докато сте вътре, нали? Да. Можем ли да сте извън с сигурност? Нали някъде тук в този район? Втори район, зоната на сигурност, тук е разстроено Народно събрание, 20 метра. Тук приемаме, че е тази. Там приемаме, че е външната страна тротуара. Допуснала съм за тротуара, което е в зоната. Тук съм промис. Господин Димитров, може ли един въпрос набързо, само здравейте? От YouTube, да. Аз се пропуснах да ви помоля и вие да се представите. Да, Любомир Жечев съм, YouTube канал имам, задавам въпроси. А, във вашите YouTube канал? Да, мой YouTube канал. Кажете, добре. Може съм компетентен, за който да. Питам просто дали сте крали някога. Не, глупостите са. Може като по-малък нещо. По наказателния кодекс, не. Да. Всички депутати питам, просто смятам, че е интересно. Аз не мисля, че е глупости. Напротив, хората би трябвало да се интересуват от това. Вие казахте, че сте крал дъвки. Да, съм крал, да. Само, че като малък, разбирате, и малолетните не носят наказателна отговорност. Да. И ето, може вие... Ние на нас, като издадете думата крали, разбираме акт, който води до наказателна отговорност. Да съм крал? Да. Не съм. Дори като по-млад нещо. И като по-млад и като по-стар. Аз съм юрист, така че. Дъвчица, вафличка. Не, не. Прост въпрос, дали сте крали някога? Не. Никога нищо. Като по-млад нещо може да сте дръпнали някой дъвчица. Не се сещам. Крали ли сте някога нещо? Да. Какво сте крали? Крали сме. А, не, чу. Кой ви каза, да? Питам, за това питам. Много не да съм въпрос. Не ли е отговора, значи? Не, разбира се. Може като по-млади нещо пък. Някои такива по-незначителни неща, близалчици, семчици. Не, такива неща не. И вие ли, госпожо, така? Разбира се, че не. Крали ли сте някога нещо? Да, само време от близките си. Само време, и вие ли така? Мене ме питахте сутринта. Да, ами вече се объркам, извинявам се. Нема нищо. А вие, господине? Той си шегува, просто вие не хванахте усещането му за хумор. Не, се шегувам, време от близките си крада всеки ден. Посемчици, бомбонки някога. Не си правил си запрос. Значи като малко кюлче, големо кюлче, като чекмедже с пачки.
Това е реално логичният въпрос, нали? Колегите от ГЕРБ, чекмеджен. Да. Ще ги питаме и тях, но за сега никой не е крал и от тях да ви кажа. И на тях ги подаряват, не ги крадат. Как се носят 60 милиона в сакове? Чували. А само вие, понеже не ви чух нищо никога. Ние чакаме, бай Цолу, бай Иван Тонер. Ами, адано да ви се усмихне щастието, няколко години имат. Дали сте крали някога, ми е въпроса. Благодаря ви. Е, аз не предлагам, питам. Благодаря. Ама да или не? Не, не си. Това е глупав въпрос. Е, напротив, какъв да е... Чудесете по-добре. Не, супер е въпрос. Що? Мислите, че не е важно да разберем дали депутатите някога са крали и как биха реагирали на този въпрос, не? Да или не? То е прост въпрос. Разбира се, че не. Проверете, нали има? Не, ми, не има, може като има органи, просто някакви. Има органи, които имат данни за тези неща. Може така, че по-незначителни че... неща. Като детенце, нещо, дъвчици, близалчици, е такива работи. Уверявам ви, че не. Никога нищо. Дори и като дете. Дори и като дете. Не ми се е налагало и не съжалявам да ви кажа честно. Не съжалявате, че не, не казвам, сте крал? Не съжалявам, че не съм крал. Сигурно като дете може да съм я свършил тая бела. А като по-възрастен? Не. Крали ли сте някога нещо, господин народен представител? Да, не. Не ви разбрах. От коя медия сте представител? От YouTube съм, имам YouTube канал, да. 134 000 абоната имам, не съм за подценяване. Ютубър, а не, това всъщност е, да, може би най-модерното течение в момента. А на въпроса? Успех. На въпроса? Дали сте крали някога, ми е въпрос. Благодаря ви, не. А, не предлагам, аз питам. Никога нищо. Никога нищо. Като по-млад, като дете нещо да се е случвало. Не. Добре. Не си спомням да съм крал. Добре. Никога. Супер. Това благодаря ви. Такива хора ни трябват в парламента. Мисля, кратък и ясен отговор искат. Не. Преподавател съм в университет, не мога да се позволя такова нещо. Може като по-млад, преди да сте били преподавател. Е. Някоя вафла. Всякакви възможности има, но в случая... ще разочаровам тия, които не са доброжелатели. Дали сте крали някога? Не. Не. Никога? Не. Никога през живота си? Не се срещам. Крали ли сте някога? Е моят въпрос към вас. Моля? Не ви разбрах. А вие дали сте крали някога? Добър ден, господин народен представител. Крали ли сте някога? Никога през живота си. Браво! Никога не съм взел. Браво! Много честни хора в този парламент. Защо така говорят, че депутатите? Голям фен. Крали ли сте някога нещо, да ви попитам? Никога, никога нещо. А вие, господине, крали ли сте някога нещо? Да, от себе си. От вас? Да, от само от само себе си. Е, това не е кражба, значи? Аз лично не. Никога нищо? Не. Не си спомням такъв случай. Добре, може като малък нещо... Не си, затова казвам, не си спомня, защото е възможно като малък, но не си спомня. А като по-възрастен? Като по-възрастен, сигурно не съм. Във властта, като сте били? Със сигурност не съм. Не съм крал нищо. Нищо, никога. Само едно женско сърце. Е, много, много кръци на женски сърца има в парламента. Що така не ми отговарят? Господин народен представител. Това не е ли важна информация в крайна сметка? Прост въпрос. Дали сте крали някога? Не. Разбира се, че не съм крал. Еми това е. Дори и като малък. Е, да, разбира се. Тогава не. Е, не. Добре. Не. Ето, не беше толкова трудно. Благодаря, ден. Благодаря и аз. Народен представител ли сте? Да. Крали ли сте нещо? Ами, мисля, че не. Някога, в някакъв период от вашия живот, може и като по-млад. Ми не се сещам, сигурно. Дъвки като малък. Крали ли сте някога нещо? Не ви харесва въпроса ми? Или? Просто не ви се говори днеска. Не искам да коментирам. Е, да или не. То може като дете нещо. Нещо незначително. Няма да ми отговорите. Що? Не. Защо така? Моя преценка. Смятате, че въпросът ми е несъществен и глупав, може би? Сами коментират, интересна личност сте.
Аз задавам въпрос, не коментирам. Просто... Същата работа. По-скоро коментар. Не ви се занимава с глупости, може би? Не, не ми се занимава с вашите въпроси. Ами може би съм крала в детските си години някоя джанка или череш от съседен двор. Но това ми е най-голямото прегрешение. Едва ли нещо друго. Веднъж откраднах пищовите в училище на една консулченичка. А сега нещо от обществени поръчки такива? Ами, това е абсурден въпрос и заобщо не разбирам за какво го задават. Отговори ли ви някой, че крал от обществени поръчки, например, това би било? Това е всъщност интересно. Първата, която питам този въпрос. Аха! Не съм крала никога нищо съзнателно в този смисъл. Това е много хубав въпрос. Да. Мисля, че съм крала теменушки от градината на комшиите, като бях дете. А като по-възрастна? Нямам такъв спомен. Госпожо, крали ли сте някога? Разбира се, че не. Разбира се. Да. Като по-млад, като дете. Не. Сетих се, може би тук там е някакво женско сърце. Ей, крали ли сте някога нещо през живота си? Добро утро. А ще ми отговорите ли на въпроса, дали сте крали някога нещо? Несериозен ви се струва, виждам? Не. Никога през живота си? Не си спомням сега случай. Дали сте крали някога? Не. Никога нищо? Не. Никога? Никога. Като по-малък? И като по-малък. Да, послушно дете. Да не се хванеме. Добре, хванете се, хванеме. Здравейте, господине. Един бърз въпрос. Крали ли сте някога нещо? Никога. Никога нищо? Никога. Yes. Не съм. Не никога съм. През живота ви? Не. Дали сте крали някога нещо не, през живота си? Никога? Никога. Крали ли сте някога нещо? Не ви разбрах. Да ли чух? Ай, сигурно девки може сме крали, аз като дете, но друго със сигурност не. Крали ли сте някога? Не, разбира се. Дори и дъвка нещо. И дъвка не съм. Господин Певски! Важен въпрос имам! Господин... Господин Певски, крали ли сте някога? Много спекулации! Извинявайте. Много спекулации на господин Певски! Дали... Въпрос. Един въпрос. Много спекулации има. Да. Дали сте крали някога ми е въпрос? Дали сте крали някога? Господин Певски! Защо ме питаш? Прост въпрос! Всички депутати питам! Питам всички депутати и вас за това дали сте крали някой. Извинявайте, дали ми чухте въпроса само? Извинявайте, дали ми чухте въпроса? Всички депутати ми отговориха. Надявам се и вие. Дали това е, може да е било в миналото за нещо дъвка, нещо подобно. Питам, аз пак да питам последно, дали сте крали някога? Говори нещо. Не чух просто какво ми отговорихте. Това е да.
Всички депутати съм питал! Всички депутати съм питал! Малко само да ми носи!